Здравейте, приятели на Макс от България, аз съм Георги, а това е една, може би, доста забравена поредица, именно Sacred Citadel, поради огромни проблеми не само с нея, и с доста други поредици от сорта на Mafia 2, с която още имаме проблеми. Реших да наваксам за не знам кой път вече и да си завърша поредицата. Сега искам да погледна набързо само настройките и се надявам да не се чува прекалено силно. Мисля, че така трябва да е добре. И да продължаваме. Стигнал съм точно там, до където бяхме. Имам отново Ranger, 14 левел, на Акт 2. Именно сега ще ви покажа и на кое ниво. Танк Гарисън, точно тук бяхме стигнали. Извинявам се, малко съм болен. И смуча лукче, което може би се чува малко по-странно. Но нека продължаваме набързо. Да видим какво ще се случи. Доста по-запознат съм вече с самата игра. Надявам се да минаваме безпроблемно. Ето ни и нас. Виждате, статовите в момента са ми атака 22, Dexterity 4, Defense 10 и Power 0. Съответно имаме 366 кръв, за което спомага и Defense точката. Също така имаме и оръжие. Първото ни е брадва, второто ни е Mace. Също така разполагаме и с броня, която ни дава 10% срещу атаки, 3% защита, Critical Hit 5% и Elemental Hit 5%. Това са ни и нашите кристали, които са валидни за 10 минути. Тук що екипирани. И да продължаваме да видим какво ще се случи, само да махна тук. Ето така, мисля, че чувате фейсбукът ми, за което се извинявам. Забравих да го изключа. Каква е тази машина? Така. Добре. За момента всичко тук, абсолютно всичко е ново за мен. Не съм играл по-напред. Също така надявам се да ми чувате подобаващо, да няма прекалено силен звук или нещо от сорта. Евентуално следващия път ще бъде коригирано. Опа, тук доста силни единици. Предполагам дават и по-голямо количество експириенс. Така. Предполагам, че в най-скоро време ще успеем да завършим и тази поредица. Какво дава това? Охо, колко подобряване от страна на демидж. Това можем да го караме. Уху! Е, това е. Вижте само за какво става въпрос. Доста интересно. Вдигаме ниво. И това е направо като месомилачка. А някакси можем ли да се обърнем назад? Не, но можем да ги газим. Така. Мисля да слезна малко от нашето превозно средство. Аре, приятел. Така. Преди мъничко вдигнахме ниво. Сега отново сме вдигнали. Да, трябва да сме 16-то ниво. Ние в момента сме 15-то. Няма да можем да го вземем, но на един малко по-късен етап мисля, че ще успеем да се върнем и да го вземем. Все пак зависимост от това къде ще намерим отново вражески единици. Това ще гръмне, това ще гръмне. Добре. Силно се надявам от тук да дигна ниво. Получихме нов achievement. Къде съм? Качвай се бързо. Ах, този грип. То не е грип, то е просто настинка. Така, вдигнахме 16-то ниво. Сега ще бъдем... Мисля, че ще можем да се върнем малко по-назад. Така, да. Охо, значително подобрение отново. Виждате колко стилно започва да изглежда нашия герой. В момента не сме губили и кръв, което е похвално. Видим какво ще ни предстои малко по-напред. Оу. Като детска игра. Да, не можем да продължим вече. С това продължаваме пеша. И да видим какво ще последва тук. Оу, хо, хо, хо. Това ще гръмне. Много късно се усетих. Това е тип бомба, която е с доста голям закъснител, ако трябва да бъде честен.
Да. Отново неприятности и мисля, че този приятел може да се регенерира. Доколкото си спомням. Добре, този докато е на земята, нека го елиминираме. Така. Пускаме една полшенка задължително. Понеже тук отнесохме доста щети. Добре. Набарахме ги всичките на земята. Добре, добре. Почти 17-то ниво сме. Кристал. Оу, това беше доста болезнено. Така. Мисля, че със стрели ще стане по-ефективно. По-ефикасно, по-точно. Само да си намести малко микрофона. Добре. Що ли си мисля, че тук няма да бъде толкова лесно, колкото изглежда? Добре, първо трябва да се опитам да елиминирам този приятел, понеже е най-опасен от всички. Да, не успях да избегна този удар, но все пак... Ето виждате, отново се регенерира. Така. Добре, успяхме да избегнем този удар. То си има цака, ако успеем да хванем самият интензитет на изстрелите, няма да има проблеми. Ето, че го елиминираме нацяло. Дано да падне нещо за хил. Виждате, прииждат се нови и нови единици. Така, мана полшенка не ни е необходима. А другото мисля, че е пауър полшенка. За спешъл атаките ни. Която в случая помага единствено когато има по-голям брой единици на едно място, за да ги елиминираме евентуално една идея по-бързо. Ох, тази хрема. Така, добре. Отново вдигаме ниво. Да видим. Да. Успяхме да минем това ниво. Ето ги статистиките. Да видим сега колко точки имаме. 6 точки. Мисля да вдигна малко Dexterity. Имаме 2 точки. Тук това. Ето така и ето така. Добре, следващото ниво ще бъдем на Sailor's Rest и до следващия път. Надявам се да ви хареса идеята, че самата поредица ще бъде завършена и до следващия път.